Какво става, хора? Дай да видим какво сме взели. Така. Значи, ограбихме Телефон. учителката миналия част. Чакай сега да се вижда. Взехме някакъв Самсунг. Саламсунг, да. Най-грозния. Някакви пищаки. Това ще си го запазя. Някакви работки. Пиратски. Това ще гръмнем на И най-важното, погледнете. Това най-важното. Fortnite джойстик. Не знам за какво е на бабката. Побела, ама айде сега. О, да, аз верно, че сега метнах вътре. Шапката! Ей, Ганьо, слагай я. Така, давай да прибираме работа. Ами да. Ма не, бе, за какво ги прибираме, бе? Тя няма да се сети. Тя не знае Ще кой я премерем бе. тия, защото там за всеки случай да не ни потърся полицията, а вие от Давай, пещаците. прибирай всичко, че и полицията Тя и да тая да полиция, дойде, че- то е всичко. То едно време, по това държивково време, знаеш каква полиция имаш? Яка ли беше? Ти не знаеш всичко е така. Чакай се. Добре, сега какво ще правим, бе, брат? Нещо, ракийка или какво? Дай, чакай, Айде, дай. тази дета с тя Да. беше Сега скъпичка. утре идваш, отиваш на училище и викаш, какво става, госпожо, тя почна да разпитва и викаш, напишете ми 6 и ще се пробвам да ви намеря работите, някакви такива работи. Да, може да, сещаш се. Да, бе, Да. Сега ще направя, бе. Точно така! А? О, не, Сега пък кой чука? това не е добре. Как така? Що? Чули, Ко? чули? Гласа? Да, Бел! да, Она! да. И лева! Прибирай. Скривай. Кай! Скрий ги. Там отзад ще слагай отгоре възглавницата. Не, бе, другата. Скрий чантата, бе. Сядай там и не мърдай. Какво искате? Кой е? Скрили ги. Аз съм Елиева! Ко? Илиева! Казах Излизайте от къщата. Излизайте от къщата. Какви неща? О, не, як е падна. И неща, бе, Елиева! Написала съм си косата, не ме пипайте за косата! Абе, и перука. Какви неща? Махайте се. Тръгвайте си, ще ви съдим. Какви неща, бе? Доста си нещата, които ме обрахте! Какви неща, бе? То нямаше ли нож, бе? Какъв нож? Имам, да! Какъв нож, бе? Се стръгвай, бе! Какво правите тук? Какво търсите? Ма защо ни затваряте? Това е нашата къща. Не, може да вълча! Тръгвай си, бе! Слизайте си! Слизайте, тук няма нищо! Да видим, бе! Нищо няма! Слизайте веднагически. Веднага. Слизайте. Няма ти в нищо занимавам, бе! Напиши ми шесто, ей! Няма нищо, разберете го. Ние сме добро семейство, не сме като вас. Перуката. Това е! Дана! Това е отдел, ей! Не ни пипайте отделата. Добре, не е там. Сядайте, махайте се. Само да видя за възглавница. Какви възглавници! Махайте се веднага! Има скрита раница! Махайте се! Имаше раница! Имаше раница! Не! Вътре на раницата ми! Ще ви съдим! Не, няма. На ми перуката за 10 лева. Поне си вземе перуката, че прилича на педофил. Перуката е там до коша. Айде, чао! О, Ганьо, измъкна са. Добре, аз се скрих спокойно, аз се скрих. О, добре. Добре, айде аз брат ще отивам да спа и там. И така, аре ти ляй. О, чай, че на мен да се списаш. Добре, айде, чао. Хора! Вижте, това е тяхната къща. Ето тук е ключето. Сега ще го включим. Ето го включихме. Така, нека да ходим. Да отключим. Да ги убием. Ето ни обраха нас. Ето ги поровете. Костинкът. Сега трябва да си намеря раницата. И да открия още нещо. Заредно. Взем го. Да търсим раницата. С нещата ми. Няма я тук. Тук я няма. Един път.
Не е тук. А те са се събудят. Бързо. Сине, почива! Тръгвам си! Скочихме. Сега да видим какво сме взели. Сега да видим какво сме взели. Да! Какво?